Аз съм Иван Николов от Берковец. Живея на 11-я етаж, в една гасониерка. Всяка година, ама всяка година си правя винце. И тази година направих розе, прекрасна, и го ползвам всяка вечер. И съм доволен. И тази вечер реших да ползвам, но канелката се запуши. Ядосах се. Жената спокойно обади се на момчетата от ПЗВ. Обадихме се. Веднага дойдоха момчетата, народни представители, и я отпушиха. Сега всичко е наред. Щастливи сме, доволни сме. Хайде да ходиме да сипем още едно телце. И за да бъдем щастливи пък. ПЗВ. Те ще ни оправят. На здраве!